Хора, започваме, като ние ще се нарисуваме. Няма много красиви да се нарисуваме. Като Галя вече се нарисува, аз се нарисувах много странни неща, така че много ще се нарисувам. Знам, то не е хубаво да се рисува много, обаче става поне, нали? Кой да не му харесва? Да не му харесва, на нас, нали пак ще ни харесва. Да, нас не харесва хора. Така. Няма да се нарисуваме. Виж това какво е, който познае да го... Защото просто не е нужно да се нарисуваме чак направо те много хубаво се нарисуваха. Не е нужно, хора, просто не е нужно. Така че просто се нарисуваме. Аз мога да почвам вече да оточваме. Ето и е моята рисунка. Няма пак да се нарисувам най-какво. Както чухте. Галя, трябва ли блендера? Трябва всичко да изкарахме, не само тези неща. И спирали, мирали. Вижте, че забравихме миглите, ма. Да, бе, хора. Миглите, нали ние трябва да направим спиралка, да им сложим. Така, аз започвам с моята жена. Като това съм аз. Аз не е разбрал. Ти мене да ме снимаш първо. Галя, дай ми блендър. Бюти блендъра. Ето това. Бюти блендъра ми дай. Да размасим. Сега разбрах. Изкарай просто всичките гръмови, които имаш. Ето го това. Благодаря. Малко е мокро. Водата сигурно. Така. Мисля, че става някакъв петна. Гаро, това е мокро. Кало. Това трябва яката да се нарисува, защото... И аз мога да ще почвам да го рисувам, както аз ето. Така, както вие виждате, аз ще се нарисувам за Коледа. А ти? Аз няма значение. Аз за Коледа има значение, Галю. И чакай само да сложим чашката, защото не можем да се контролираме. Галя, ти на какво ще рисуваш? Коледа или Нова година? Няма значение. Има. Така да се вижда тялото и може, например, да... Къде е била? Това е нейната. Хей, не внимавай! Но... Това е нейното. Баше ти трябва... Не ще му го изкъпиш! Никака, бе! Абе, нищо, бе. Дай, бе. Същество. Аз ще започвам, като аз трябва и така да го натискам, защото по друг начин не става както на нашите лица, защото това е без това е лист. Хора, ето я и на Галя рисунката. Това ще падне. Ето я и на Галя рисунката. Аз много обичам да се гримиш. Да си става това нещо. Хора! Айде, Сара Бокра, да ме кара рисунката. Хора, вижте! Не ме кара. Хора! Дай ми шмурцове. Не мога! Как не можеш? Вижте какво направи. Абе. И ето, хора, за малко щяхме да го изтървем. Ние вече го изтървахме. И почваме да Ние вече изтървахме рисунките. Моята жена стана някаква грозна, защото, вижте, аз трябваше да го направя с ето това, но аз започнах с ето това. И вижте сега